Пак ли нам интернет, бе? Стига с то интернет, бе, да ти се не види лудата глава. Нищо, ма. Майка ти дерева тъпа. Дай да видя. Дай ми тук телефона. Бе. Има. Ей! Ти си ме побъркал вече, тотално си. Си ме съсипал мене. Тотално си ме съсипал ти мене. Майка ти Не бе си. ставаш. Вият. Бе, луда работа, да е аз. Ужас и безумие. Нямам думи просто. Why are you lying? Why lying? Nie? Zobacz. Ще се маха задръсванията. Да, само бъди спокоен, че ще умра. Не може ли? Че с тебе е много опасен живот. Мина сега Макдоналдс. Да. Така. Дете му е. Всичко малко, дай. Айде, що ти ми Че ставаше един път интернета? Да, спокойно само с този интернет. Че ставаше интернет? Да, спокойно бе. Има нещо от? Времето е бе, спокойно бе. Сега имам. Не. Времето е бе. Ево, Пара. добър кона. А ето що ти бия. Бачано. Какво на Полша ще пиеш по-български? О, да те остава един път, че... Да? Няма да живея много аз с теб. Да. Да го знаеш. Трагедия. Не искаш да те вода? Да, спокойно бе. Спокойно дишай.
Само спокойно дишай. Ох, майко мила, главата на какво ще правя с тебе, не знам. Сърцето му боли всичко. Това е трагедия просто. Право задус имам от тебе. Извинявай. Да. Ще вземи си си пеш, ще си пие сокче Ще пиеш и сок, жена бе, ти ще ще пие. отивам до Княжо на гората. Да. Боли ме сърцето. Само не дей да викаш и да... Без да викаш, без да правиш такива лудори. Да ги маманзувачи. Нека да се менши, че вида. Which of? Ти избираш как да започне твоя ден. 3 895 89. Долу за носом. Пort куда? Это что тебе, а? Это... Да, ты что ты? Ага, и тебя вот. Ну-ка иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда, девочка. Иди сюда. А? Не забудь меня. You like vegetables? Извинявай, Да, спокойно. може да има като толкова? А до дома? Значи аз не мога да яда киндери вече. Не. А, може да яда бананче в како си яда? Да. Може да пина сокче от тумбърк и после да пина от капи в Полша како. Да. Да, и може да яде диня в како ще яде диня. Какво ще ядеш? Аз ще яда диня, да? Диня? Да. Добре. О, Трябва му напише. Матвей Вачвелца аз ходи с мобилни данни, защото има интернет в Полша, мобилни данни. да. Може го и не данни в како сега. Има бе, нали съм ти ги купил бе, има. Стига с тия слушалки, ако искаш да си говорим. Има. Аз съм ти ги купил. Не, и мобилни данни в каков има. Има. Ама значи без да откачаш. Има. О, Ми веза отката, ама това пет отката ми няма да ходи. о, ще те остава... Май ми сърбите за това аз. Ти стоите веднага хора сега. Май ми навеси тук колко те ми надо. Направо с тебе. Къде да избягам от А тебе? Макдоналд? Просто е Would you like me to call you? Which is McDonald's? Вие да бъде водят? Просто е трагедия с теб. Пълна Да, трагедия чела. с теб. Да се чуем. Да. Завършвам. Искам да поздравя IT отдела на Петра Раб, Калян Бояни и Пенчо Кожинов с песента на Ерос Рамасоти, Котно Деловита. Много добре. Много ти благодаря. Такива са нещата от живота. Да си ги направите шарени за днес. Петък е и
и весел уикенд. След уикенда вас и много слушай. Благодаря ти, до скоро. Енерджи, добро утро. Добро утро, ще може ли един парфум с бекстейдж? Виноват. Ще ви поздрави с какво? Бекстейдж. Backstreet Boys или Bad Boys? Нищо не разбрах, ама добре. Ако пак има къртане към 11 часа. Къде? Няма да има вече. Не, няма да има. Не, няма да има. То тогава няма да има, бе. Няма да има Свърши, къртане бе. сега. Свърши. И ти всеки ден му почвате да няма. Ме по-спокойно отиди си само тогава. Няма. И ти бъдеш така му всеки ден, да не права. Ставам те и вече не искам да те вземам тебе. Аз да тебе почва като не на. Това е трагедия. Ей! Це за тил. Да знам от... Наръгнем, ще не би си от ютуба. Трагедия. Ще си гледам, ще си в този ближи. На 5 октомври става към 9:30 тогава и... Исто така. Да. Айде стига бе, човек, Не бе! съм тъжен, няма се тъжен, бе. Не съм Може ли тъжен! докато ти си тъж тогава? В колата не се говори. Надо да говори колата. Няма да се говори. Няма да говори. Няма да... Аз не знам как. Надо да говори колата. Да. Ох, Ой. Нещо, що така, бе? айде, нищо не е станало, бе, карам кола, бе, имам работа, бе. И няма да карам. Къде си, клали си колата tu веднага. Че си блуд, да е, мама му деба. Няма супа вече. Не знам как да... Миналата нощта къде са в училище, ще спуша за Татяна. Какво да Аз ще правиш? пуша за Татяна. Какво да правиш? Ще пуша Татяна в училище, да няма да пуша. Няма да пуша. Няма да. Ти си луд. Няма да пуша, няма. Ти си луд. О, Ми ходи си на 6 октомври. Да ставам на 9:30 ходи 6 си октомври там. аз няма да съм тук. Няма откъде да... На 6 октомври няма си памник да има. Айде, няма да ходя, аз няма да ходя да стои тук. Да, няма да ходиш, да. Ще стои в Баксон и няма да стои. Да, Да. да, Май ти висика ми ще си песа за да пина. да. Ходи си там. Ходи си, Мале ти си, Ходи си. Иди човеки, Не знам какво да правя вече. Минето се много не направа. Айде, защо викаш сега, бе? Няма да те тъжа сломам, бе. Няма ли тук като взема 45 да ходят? Къде да ходиш? Няма да взема, майка ти ще взема. 45 те взема, кой да те взема? Чисто ти имаш в окопище тогава. Бра, не съм. Значи във вас това отиди такси. Маче ти има такси ли вечер? Маче ти има такси ли вечер, а? Побе, няма да бъд тогава. И тогава ще ти имам аз тук какво? И ти ми няма тук това. Види си бе? Питай се на сме, ама тук ще вземам се. Това не ми няма тук ще. Тук ще не е. Айде, ти си пъпи майката гъна. Да има тук. Да, бе. Но видите. Що бе? Ходете за малко тогава, бе. Що мутате, бе? Що мутате? Що, бе? Аз ще продам колата, аз ще избягам от тебе. Ти само викаш. Как така ви, Макс, бе? Кои кучето тогава? Лая, тук не минава. Ти еба майката луда. Не. Ходи си тук веднага. Аз ще избягам от тебе. Ще там не ходи. Дай се вода. Кой си си? Кой си си? Кой си си? Не будеш, слушай се, бе. Ще избягам от теб. Ти си много луд. Ми не може тук куче тогава. Ти си луд човек за мене.
А, момиче си, а? Ти си болен и луд. Да. О, Боже Господи.